Те, ти лут ли си? Погледни! Какво става, бе, човече? Това няма номера. Бате, аз ако ми махнат номерата и аз ще карам като джигит, като тоя. Гледай, брат. Гледай, то няма номера, човек. Явно са го спрели за алкохол. Бате, аз ако нямах номера, ще да карам като пълен джигит. Направо долу марината, газ. Гледай, човек, гледай какво става. Аз викам то, що ми дава толкова зор. А той човек, той няма номера, човек. Аз как карам такава кола, брат, направо така. Застъпвам я и долу марина. Бати, какво става, бе? Преди малко някаква пътна помощ, къде светкаше като коледна елха. То тук кара без номера, човек. Аз вече се чува къде съм попаднал, брат. Неко беззаконие пълно. Какво става, бе, човек? Какво става, бе? Сега ще му дам зор. И направи път. Аре, бе. Няма го никакъв. С 85 си караме по магистралата. Какво като вали дъжд? Това не означава, че трябва да се влачиме с 60 човек. Аре, нацни го този Опел и без това си без номера не могат да снимат. Гледай го, бе, гледай го, бе. Нацни го този Опел! Този балката е педерас. Търсиш топ quality, значи търсиш нас. Като в шоу реалити, всичко е по час. Сега ще го настъпи. Сметка на вас. Сега ще го